Адове, само на мен ли ми се струи ли в тия епизоди на No Thanks тества не се яде достатъчно? Какво става тук, бе? Тук няма място за мене. Може би трябваше да взема още една камера тук. Ма не съм готов, но тялото ми е готово. Трябва да ям. Здравейте на всички, аз съм No Thanks. Добре дошли в поредния епизод на No Thanks тества, в който ще тестваме есенното меню на Мистър Пица. Готини хора, ако сте в София или минавате покрай София, има едно много готино местенце, в което може да хапнете вкусна храна и то се казва Мистър Пица. От виртуална ваканция, последната виртуална ваканция, ние се забъркваме с Мистър Пица и те са наш партньор. И вече можете да си поръчате някакви неща от техния сайт с 15% отстъпка с промокод Mr. No Thanks, като този конкретно промокод към Мистър Пица, освен че... Оха, тук имаме 1 милион прибори. Ние трябва, че си използваме истинския, не пластмасови. Трябваше може би да кажа да не ми пращат пластмасови. Но да, с този, ползвайки промокода, подкрепяте и мен. Така че можете да си хапнете вкусна храница. Тук има... Бате, какво става, бе? Какво става? Чакайте малко. Аз... Батенце, дайте на момчето да хапне. Добре, какво се случва тук? Дали имам достатъчно храна аз? Кой е това бебче, бе? Тиквено ми е, приятели. Много е хелоуинско тук, бе. О, бате, аз между другото май никога не съм пробвал пица с тиква, брат. Пица с тиква, брат, трябва да си взема прибори. Чакайте, майко. Добре, аз не знам какво става. Чакайте. Аз наистина не знам откъде започна. Бати, какво стана тук, бе? Аз не очаквах, че всичко ще се случи толкова бързо. Чай сега, да започнем от тези тия, защото мен много ме кефят. Малко да се успокоя аз от цялата тая еуфория тук. Това са едни домашни лимонади, ако не се лъжа, които мисля, че не са само част от есенното меню, са като цяло част от менюто на Мистър Пица и са много добри. Ние ги открихме на виртуална ваканция. Добре, тук имаме десерт. Дано да не падне, докато ви го показвам. Така че това остава към края. Я да видим тук какво става. Защото да, редно е да видим все пак. Мисля да почна с тази салата. Какво е това? Това като някакъв... На някакъв карфьол. Брат, това е паниран карфьол. С някакво копърче. Ух, на дядю! Добре. Карфиолчето тук, само да не ми топли тортата. Май трябва да си намеря по-голямо студио. За да мога да ям. Добре, нека това да застане тук. Да, тортата остава малко в страни. Тук има някакви пасти, масти. А това какво е? О, това е някакво солено... Трябва да влезна в... Точно така, къде ми е телефона? Ето го. Есенно меню. Добре, дай да видим първо какво е това. Е тази салата. Е нещо, с което аз бих започнал. Виждам, че има... О, има и синьо сирене, грозде. Салата айсберг и естествено някакъв дресинг. Много, много свежо мирише на айсберг, сирена и грозде. Брат. Ние трябва да направим не No Thanks тества, ами епизод на хапване, да отида с много хора, защото аз тук аз ще се пръсна от храна. Но да, да отидем с много хора в някои от техните заведения, тъй като имат много приятни заведения в София, да ги видите как изглеждат те. И дресинга е някакъв много приятен. Гроздето с тия сирена е много добро. Не е само сино сирене, но мисля, че и краве сирене. Брутално е. Как? Коя е салата? Микс салати с грозди и сирена. Е, това е. Свежа есена салата с зелена салата, айсберг, спанак, фермерско козе сирене. Усетих, че не е май краве. Сино сирене, грозде с соево горчичен дресинг и печени орехи. Да, има и орехчета. Бате, аз много обичам салата. Вие обичате ли салати? По принцип ми прави впечатление, че по-младите хора не ядат толкова салати. След някаква възраст почваме да ядеме салати.
Аз също като малък не обичах много салати. Сега почти всяко ядене започвам с салата. Тази салата и давам усмичка. Лесно. Лесно и давам усмичка. Искам да видя е това, какво е. И след това ще мине и към карфиола. И тук имаме някаква паста, а тази паста е с някакво беконче ми говори. Бате, аз съм тук раздвоен от емоции. Тук има... И затова му трябва някакво хлебче да се намаже. Кво е това? Някакъв спрет, но не мога да преценя с какво е. Някакво като кьопало, но нещо по-различно. Нека да видим. А тази пица се казва Нерадзука. Бате, то името е... Черно тесто с активен въглен, нежна основа от сметана, крема, сирене и моцарела, гарнирана с печена тиква, мед и орехи. Батенци, добре, искате ли да пробваме тази пица преди да съм намерил това какво е, защото аз много се хайпам. Естествено, като един изтънчен джентълмен, пицата ще я пробваме с ръце. Мале, вижте го. Фокус. Ооо, друго е като има фокус на пицата. Фокус. Пица с тиква. За първи път в живота ми. Бате, с това сирене е много добро. Аз не съм очаквал. Със сигурност не е типичната пица, но е много добро. Някакво много меко такова, защото то и тиквата и сиренето си се разтапят направо в устата. Пицата определено е добра. Аз наскоро даже бях пуснал едно стори с пеперонито им на Мистер Пица, само че нестандартното пеперони, ами това, което е с сирене. Бате! То ми е много ми хареса. Та много се получава с това сирене. Чакайте да пробвам втората тиква. Но определено много интересно. Да. Само с сиренето става по-скучно. Като добавиш тиквата, има леко сладък вкус, но не задължително. Много добре. Да ви е сладко машин. О, това е много добро. Единственият му проблем на това е то лед. Не че е проблем, но искам да го изпия цялото, а леда ми пречи. Дайте да видим това спред. Какъв е? О, ризото росо. Е, това е. Я да видя. Цвекло, фета, сирене, сметана, пармезан, лук, пресен лук, черен пипер, масло. Дайте на момчето ризото. Добре, много приятно мириш. Мириш на цвекло. Много грешно е. Бат, това направо е зрело. Много интересно се е получило. Смея да твърдя. Вау. Смея да твърдя, че за първи път пробвам ризото с цвекло. Може би не е моето нещо, но със сигурност не бих казал, че е лошо, даже е някакъв много интересен вкус. Между другото, аз се сетих, че забравих да дам оценки. Вау, това има много интересен вкус. Пицата й давам седмица, на това му давам осмица, много ми допадна. А на това, въпреки че ви казвам, че като че ли цвеклото не е моето нещо в това. Вкусът му е много интересен. И много... Да, това трябва да го опитате. Давам му 7,5. Само заради много добра комбинация на вкусове. Вау! Но пък не мога да повярвам. Те действително дойдоха много бързо, но много добре се е запазило топлината. Добре?
пуканки от карфиол. Е, това е това, чувам. Бате, до това не мога да стигнем. Аз искам да стигна до него, то не ми дава. Със сощето ли? Първо ще пробвам карфиолчето Нятюрел, защото има някакво копърче поръсано, което ми говори. Това карфиол нещо му липсва, брат. Е, може ми едно. Чакай, чакай. Чакай. Чакай, батьо. Май идва това, дето му липсва. Това направо е така. Идва тука. Да. Да. Е, това му липсваше на тоя карфиол. Дайте на карфиола да я хапне. Това, без соса, ще да му дам четворка. Някак си нямаше вкус на нищо. Просто панирано, панировка, въздух. Но със сощето се засилват някакси вкусовете и му даваме една шестичка. Не е гълвозамайващо, като че ли очаквах повече, но е много по-добре. Добре, ще пробваме ли това, което не можем да го намерим, какво е? Чайте да пием една водица. Аз се наявах. Пичо, аз опитах по две хапки от всичко и се наявах. Но това има някакво беконче. Къде е това, бе? Това го няма в менюто, брат. Тук са ми пратили някаква схема. А тортата се казва Есенна симфония. А това е есенна лимонада от зелени смокини. Бате, това сме го изпуснали. Свинско контрафиле на канап. Коце, къде е контрафилето? А, ето това е, бе. Паста с крем от фермерско козе сирене, тиква и чипс от бекон. И в това ли има тиква, бе, бе? Ма мене ще ми порасне една тиква на главата след този епизод на No Thanks Test. Бате, много ми харесва. Имам... това направо дими. Много ми харесва всичко до момента, пичове. Единственото, може би, което имах по-големи очаквания, беше това и също и то ме разочарова. Много съм впечатлен от това до момента, правя така ретроспекция. Тиквата също е много интересна, определено, имам предвид пицата. Като казвам тиквата, то тук всичко има тиква. О, вау! Имам едно фаворит току-що. Това се топи, момчето се разтапя. Че това, ако го изям цялото, всичко свършва. Бате, много е добро. Това е 8.30. И не говоря за часа. Какво? Ау, вау. Да, прясна паста с бекон, лук, тиква, чеснова паста, фермерско козе сирене, сметана и масло. Бате, това направо се топи. То затова е толкова тежко. Защото и сметана има солце, но един път и с това беконче, майко мила, това ми е фаворита за момента. След това е това. Не знам дали мога да ги подреда и пицата, и разядката, и салатата ми харесват еднакво. И това е с една стъпка надолу. И за да не припадна от ядене, нека да видим тази есенна симфония. Какво има в есен? Пак някаква тиква, какво питам? Горе е някакво много мекичко, по средата е някакво много твърдо нещо и отдолу също е някакво мекичко. И това заедно е много приятно. Честно казано, тук има отстрани и портокалови резенчета. Бате, с портокаловите резенчета стана много брутално. Ще кажа, че не съм супер възхитен, но определено много добро. Добре, добре. Не, стига толкова, не мога. Мале машини, пръснах се. Ще направим епизод да хапваме в някоя мистер пица. Мен поне ми се иска, ще видим мистер пица. Дали си съгласни, но да. Готини хора, ако искате и вие да пробвате и да хапнете вкусна храна, ползвайте промокод Mr. No Thanks за 15% отстъпка от поръчки през сайта на Mr. Pizza. С кода подкрепяте и мен, да мога и аз да си взема и така леко. Какво леко е, бате, аз тук това мога да го ям 3 дни.
Чао, чао от мен, готини хора, и до следващия епизод на No Thanks Тества, който може би не трябва да ядеме, бати, защото аз трябва да отслабна.